Здравейте, приятели! Аз съм Михаил. Днес започваме една нова поредица, в която аз ще играя Майнкрафт. На най-новите снапшоти винаги ще апдейтвам. Виждате, в момента съм на 16.06a. Да кажа малко информация за сервера. Серверът е пуснат. Друг свят е. Пуснал съм бонус често и другото. Сервера е с нов свят, разбира се. И с друго IP. Имам брада. Да събера малко дърво. Всъщност първо ще обера кокошките. И тогава ще събера дърво. Да. Като цяло ще Let's Play или Survival, ще видим. Но да. Целта не е, разбира се, дракона. Но, нали, поредицата ще продължи и няма да свърши само убиването на дракона и... Are you kidding me? Така, съжалявам за този звук, ако сте го чули, това е моят телефон. Добре, къде има още кокошки? Няма значение, ще събера още малко дърво. Да, макар че това, което имаме е достатъчно. Има един стак без малко дърво. Искам да видите регенерейта. Бързо реген на сърца. Този път нека остане изненада. Мисля да остане изненада за сервера, но искам да знае, че само е пуснат. Защото си играх в него. Разтихах като цяло, ще си продължи поредицата, разбира се, но ще направя просто още една нова поредица. Ето Sugarcane има. За да събера кокошките. Как бута кокошката. Окей. Така, бях записал на един друг урод на по-стария снапшот, но нещо багясва микрофона, звука и всичко и малко къръп станало. Напа. Да, вземам Sugarcane-овете. Викам да изчезваме от тука. Да, има кирка. Окей, още Sugarcane-ове. Та крава лагва на мастия е така. Няма ли да взима Cold Type? Няма ли да взима Cold Type? Така, окей, крайите са easy. Малко като фият си го караме, но... това е survival. Да, наистина крайите и те... ще са ни от полза. Разбира се. Освен... Добре, защото те лагва. Нормално, сега докато заради света... Да. Този епизод няма да е много дълъг, аз без това ще събирам ресурси извън кадър.
Но бях да намерим място, на което да се закопкаме. Или да намерим камък, защото така не е оферта много. О, ето. Намерих камък. Идеално. Сега. Съберем камъка. Не знам, ако е survival, ще видим как ще го кръстим. Това вече няма значение, аз ще се занимавам с това допълнително, да видя дали записвам. Окей. Записва OBS-а. Чудите съм, защо съм сложил оверлея, не знам и аз дори. Но ни е нужен малко също. Без коза никъде. Добре, къде е толкова? Не, пичове, няма кол тук. Добре, без кол ще се оправим. Да. Окей, стига толкова. Сме били крафте, там горе може да има кол. Сега ще видим. Да. Там има чак. Където го скриншота вече, който ще използвам за thumbnail. Да, съжалявам, ако чуете леко пращене. Ама да. Ето тук има по-близко дори. Дори още по-близко видях, но... Бе. После каче за този кол. Епизод на CS може да има когато такова. Кажи го. Когато съм... вече не съм бан, по-точно. Защото... пак съм бан 7 дена, но след няколко дни ми свършва бана, именно след 2-3 дни. Да, като цяло. Съберат като кол. Той ще има достатъчно топ кол. Няма да е твърде дълъг клипа, сигурно 10-15 минути най-много, ако не е по-малко, ще видим. Зависи от обстоятелството. Сега да си направя неща. Печка. Фърнаса. Ще му сложа толкова. Горе-долу колкото да има. Сега така... Обаче перфектно. Една пръчка. Така, нагласям си айтамите. Това старата бройва ще я доизхъба. Разбира се, ще откопая токо. Си направя малко топче от него и разбира се, че ще си оставя малко кол.
един чест, храна, сидове. Горе-долу това ще е от епизода, след малко ще ходя да търся ресурси, макар че става нощ и някак се ще се закопае тук. Ще видим. Ще го сложа направо всичката, колкото остане, аз после се кача да взема още. Да, хора, мисля това да е за епизода, не е много дълъг, но ще има нова поредичка. Да знаете. Minecraft Survival, надявам се да ви бъде интересна поредицата. И да, хора, аз бях Михаил и чао!